Намираме се в световната седмица на сърдечната недостатъчност. Специалистите обаче излизат с все по-тревожни данни. Дали ще се потвърдят и в студиото ни, ще разберем сега от професор Генчо Начев, изпълнителен директор на болница Света Екатерина и председател на експертният съвет по кардиохирургия към страната ни, с множество национални и международни признания. Здравейте, професоре, добре дошъл. Здравейте, добро утро. Ваши колеги казват, че се задава даже пандемия на сърдечна недостатъчност. Не слизаме от известно време от класациите в челните места по смъртно следствие инфаркт и инсулт. Така ли се очертава на практика ситуацията у нас? Ми тя тази ситуация отдавна, сега започна да се разбира. Иначе дори и световната статистика дава едни доста сериозни цифри за заболели хора от сърдечна недостатъчност, особено в крайните стадии, когато са необходими много високи средства, финансиране, за да се лекуват. Така че България не е изключение. Лошото е, че ние чак сега започнахме да мислим по този въпрос, което е много късно. Това е положението и не е много добро. Добре, доколко сме виновни самите ние като пациенти, като отношение, вие имате и така философски поглед върху нещата, емоциите ни, разбира се, здравната ни култура, която е доста спорна, и болешките в здравната система, някои от които за сега са нелечими, оказва се. Този е един комплексен въпрос, на който не може да се отговори еднозначно веднага. Да, има роля в влошеното здравно състояние на населението всеки индивидуален човек, защото от начина му на живот, колко здравословно се храни, как се движи, до каква степен овладява стресови ситуации и така нататък, зависи индивидуалното му здраве, което обхванало обществото, касае и общественото здраве. Но след като ние сме на второ място по най-ниска продължителност на живота след Литва, с 5-6 години по-ниско от средната за Европа, след като детската смъртност е почти два пъти по-висока от тази в Европа, след като нещо, което е много важно, предотвратимата смъртност от сърдечно-съдови заболявания е два пъти по-висока в България от средната за Европа. Значи това са два пъти повече хора от средното за Европа, които са можели да бъдат спасени, но са загинали. Това значи предотвратимата смъртност. Всички тези данни говорят, че не можем да сме много щастливи от здравеопазването, което имаме. Разбира се, това е, пак казвам, това са проблеми, които цял свят ги има. И до голяма степен роля играе това, че ние лекуваме болестите, а не лекуваме човека. Докато Хипократ още е казал, че по-добре да лекуваш болния човек, отколкото болестта, която е предизвикала страданието му. И това е персонализираната медицина. И всъщност това е бъдещето и това трябва да имаме предвид, защото 60% от заболяванията с 100 000 смъртни случая само в Америка идват от осложнение на заболяването или от сбъркан начин на лечение. 100 000 души умират всяка година в Америка по тези причини. 100 милиарда долара е преразхода в здравеопазването за Америка, говоря с Съединените щати, само по тази причина. Само по тази причина. Представете се, ако това го няма, тези средства за какви изследвания и какви иновации в областта на медицината могат да се използват. Сега, не ми се ще да подозирам някакви корисни цели в цялата тази ситуация, но у нас, нека да се гледаме в частния ни случай, нужно ли е и тук национална стратегия по този въпрос, защото ваши колеги казват, че ние работим даже сме лидери по иновативните технологии, които се използват в тази област, обаче ето на, проблемите ги има. Тоест нещо на национално ниво друго очевидно липсва. Аз имам малко резерви по това, по какви методи работим. Да, ние познаваме всичко иновативно, което и по света. Имаме възможност да отидем, да го видим, да го пипнем, дори да изкараме курсове, за да ни дадат сертификат, че можем да го използваме. Но се връщаме тук и излиза въпроса с финансирането. Борихме се, защото цялото дружество по кардиохирургия и ред други организации се бориха, за да започне финансиране на тези така наречени изкуствени сърца. Те не са точно изкуствени сърца, но това са устройства, които подпомагат циркулацията и се използват специално за лечението на тая сърдечна недостатъчност, особено в нейната остра форма. Най-накрая успяхме. В началото беше за 5 сърца. И аз се чудях, добре, 6-я, който дойде, ще го оставим да умре ли.
след това се увеличи бройката. Така е във всяко едно отношение. Така е по отношение на клапите, които се слагат транскатетърно, така е в много-много други отношения. Докато, например, все още се борим и все още няма финансиране за така нареченото ЕКМО. ЕКМО-то е едно апаратче, което в момент на спешност, когато сърцето спира, но човека има всички предпоставки да може да оживее и след като се възстанови сърцето, то се поставя. Една хърватска, която е 4 милиона, по-малко от нас, го е вкарала във всички коли за спешна помощ. Всички коли за спешна помощ са оборудвани с това. И Хърватска излезе на първо място по трансплантация, по донорски ситуации в Европа, без Испания. 30 донора на милион население. 30 донора. В България са 3. И сега, това е другият голям проблем с отношението ни към донорството. Даже се започне информационна кампания, ако не се лъжа в тази посока. Само, че не съм сигурен доколко тя касае кардиохирургията, а по-скоро за другите видове трансплантации, но като цяло би трябвало да касае. Тя касае всички трансплантации. Донорството касае всички. Без донори не може да има трансплантации. Едно донорство осигурява няколко органа. Два бъбрека, черен дроб, сърце, бял дроб, да не говорим тъкани, роговици, така нататък и така нататък. Така че без донорство въобще не може да говорим за трансплантация. И е хубаво, че се предприема такава кампания. Това е много добре и е положително. Въпросът е, че освен тази кампания, трябва да се направят още неща в областта на организацията на това донорство. На тези, които координират донорството, те да бъдат много ангажирани, да работят съвместно с директорите на болниците, всяка сутрин да проверяват в областта, където има интензивни отделения, каква е ситуацията, в 8 часа да докладват на центъра, който е София, и това да бъде практика ежедневна. Защото само така може да се постигне някакъв успех в донорството. Не може да чакаме някой да ни каже, бе, тук има донор и близките са съгласили. Това проблем вътре на системата ли е или проблем извън системата? Това е вътре системен проблем. И кой трябва да го реши тогава? Изпълнителна агенция по трансплантация или както се казва сега в тази мега агенция, те трябва да свършат тази работа, те трябва да дадат алгоритъма и пак казвам, те трябва да търсят отговорност, защото не може един център, примерно в Търно и в Плевен, да се похвали, че осигурява 4, 5, 6 донорски ситуации в годината, а други центрови, които са, примерно и Варна мога да причисля към тази бройка, а други центрови, които са големи болници, да няма нито една. Значи се изтърват потенциални донори, се изтърват по места. Въпреки всичко обаче и цялата тази ситуация се полагат усилия в правилната посока и вие имате личен пример, вашата болница. Съвсем скоро, казахте ми преди минути, новото увеклило ще е готово. Там какво ще правите? С какво ще бъдете полезни? Аз искам една скоба само да отворя, че положителното, което примерно в момента се прави, това е инициираното от Министерството на здравеопазването увеличаване на цените на клинични пътеки. Отваря се резерва на касата, освобождава се резерва на касата и за сметка на този резерв ще има едно повишение, може би не на всички пътеки. Разбира се, преференция имат пътеките, които лекуват детските заболявания. Може би тук е момента в тези пътеки, които влиза и бъбречно-заместителна терапия, да се увеличи цените. Но да се върнем на темата. Новата сграда дава възможности много сериозни, както в областта на иновации, така и в областта на трансплантации. Тя е отгоре с хеликоптерна площадка, която е сертифицирана от органите, които трябва да свършат тази работа. И комуникацията в центъра на едно каре от 9 болници или 8 болници е много добра. Т.е. тя ще подпомогне целият този комплекс, който е там около нас. Второто, което е, освен рутинната работа, която извършваме, предвиждаме да се направи един център за лечение на острия инсулт, на острия исхемичен инсулт. За тази цел се поръчва апаратура, която е уникална и все още я няма в България. Предвиждаме да поставим робот и да започнем роботизираната хирургия, защото това е истината. Това навлиза в ежедневната практика на хората, именно минимализиране на оперативните интервенции, от които обаче ефектът е по-добър. По-бързо се възстановяват, по-малко са разходите и така нататък. Тоест всички тези иновативни методи плануваме да ги въведем в болницата. Там ли очаквате да се направи първата белодробна трансплантация у нас? Да, живот и здраве. 2021, мисля, че споменавате някъде. 2021 са плановете, които има с координиране с болницата в Виена и с професор Клепетко.
Моето мнение беше, че би могло края на 2020 да стане, но дали ще е края на 2020 или 2021, по-добре да стане. По-добре да стане? Да. Хайде така да завършим оптимистично. Благодаря ви, трябва да че ни гостувахте. Сега отиваме към други ваши колеги. За съжаление, инцидентите по пътищата у нас не спират. Насочваме се към Пирогов. Очакваме повече информация от Милица Бонева. За пострадалите вчера 4 деца, блъснати от лек автомобил. Без опасност за живота са, предве се е наложило хирургическа намеса, доколкото аз поне имам информация. Но Милица сега с още подробности от Пирогов. Добро утро, Милица. Добро утро. Вчера след инцидента децата бяха настанени в многопрофилната болница Пирогов. Тук сме с професор Асен Балтов, който е директор на лечебното заведение. Кажете ни какво е състоянието на децата? За сега мога да кажа, че състоянието на децата е стабилно. Те са контактни и адекватни. Вчера по спешност беше оперирано момчето, което има щупване на коленно капаче и на глезена. То е в добро състояние. Също така беше извършена оперативна интервенция на едно от момиченцата, което имаше голямо разкъсна контузна рана в областта на коляното, също обработена под упойка в операционната, а днес предстои по-тежкото щупване, което беше на момичето, настанено в реанимация, 17 годишната пациентка, да бъде оперирана и стабилизирана щупванията на таза и на подбедрицата. Разбрахме всъщност, че едно от децата е изписано. Да, едно от децата пожела да си отиде в къщи. Естествено, ние сме дали указание, ако има някакви проблеми, веднага да дойдат пак, но не пожелаха да останат за наблюдение и бяха изписани. Позволяват ли се посещения? На този етап не. Единствено разрешихме на родителите да влезат да видят децата. Знаете, че се спазват някакви все пак условия във всяка клиника. Особено в детска реанимация няма възможност за посещение. А кога се очаква те да бъдат изписани? Рано е още да кажа. Нека всичко да мине, всички да са живи и здрави, да няма никакви осложнения след оперативни. Надявам се, че може би до една седмица ще имаме яснота. А за сега можем да кажем, че децата са без опасност за живота, в добро състояние. Да, на този етап мога да кажа, че няма опасност за живота. Разбира се, знаете, че предстоят още оперативни интервенции, така че повече подробности може би след днескашния ден. Благодарим за информацията. По свидетелски показания, свидетелските показания сочат, че шофьорът е карал с висока скорост, но обстоятелствата покрай инцидента все още се изясняват. Милица Бонева за Европа сутрин. Положението с блъснатите вчера в София на булевард Владимир Вазов деца. Разбира се, следим случая. Още информация ще имате и в новините. А след малко ще ви осигурим повече информация и по годишния доклад за 2019 за икономическото развитие и политика в България. Оценки и очаквания на Института за икономически изследвания към Българската академия на науките. Очакваме да си поговорим и за Световния ден на Червеният кръст и Червеният полумесец, но това ще видите и чуете, ако останете с нас, с програмата ни и на 105,6 за района на София. Сега чакаме новините.